Мнозинството от хората, които срещнахме в стария център на Смолян, не бяха особено изненадани от резултатите от изборите. Не, не ме изненада от резултата, изненада ме ниската активност. Да, това ме изненада. По-скоро да, все пак ГЕРБ не са на първа линия, както очакваха много от специалистите. И се радвам, че все пак има промяна в обстановката. Очаквате ли да се състави правителство? Този път мисля, че ще се състави и също така успях да гласувам и имах избора. Не го направих да избера по-малкото зло, за което много се радвам като млад човек. Новата партия, това мога да кажа. Еми, млади хора да вървят напред, това мога да кажа. Очаквате ли да съставят правителство? Еми, май не. Изборите минаха, изненада ли ви нещо в резултата? Не, мене не. Аз определено, за който гласувах, спечели. Очаквате ли новата партия да състави правителство? Очаквам в най-скоро време да състави и много добре ще бъде, да е по-бързо. Аз да ви кажа, поддържах точно тия и за президент, и за народни представители, така че аз съм доволен и не ме изненадаха. Много хубаво, че българският народ показа червен картон на политиците. Но пък съм сигурен, че правителството се направи и съм сигурен, че ще стане така, че ще изкарат пълен мандат 4 години. Според смолянчани, ако влизащите в парламента партии не успеят да се разберат за правителство, нищо добро не ни чака в предстоящата зима.